В това видео ще се научите как да работите с Power BI. Всички организации имат огромно количество от данни, но каква е историята зад тези данни? Какво решение може да се вземе въз основа на тези данни? Ето тук на помощ идва и Power BI. Power BI е софтуер, който ни помага за визуализация и анализиране на данни. Как може да свалите Power BI? Ако използвате Windows компютър, това, което може да направите е да отидете директно в вашия Microsoft Store, да напишете Power BI и да си го свалите. Другия начин, по който може да го свалите е чрез официалната страница на Microsoft, линк за което ще има долу в описанието. След като отворите Power BI, това ще е началната страница, която ще видите. Ще може да отворите вече създаден репорт, имате опция да създадете такъв или да извадите данните от различни източници като Excel или база данни. В случая аз ще си отворя, че бих искал да получа данни от Excelски документ. То ще ми отвори прозорец, в който ще ме пита къде се намира моя документ. Моя документ се намира в директория Download, Orders Power, ще го зарадя и както може да видите ми отвори навигатор с моите таблици. Ето какво имам на първата страница. На първата страница имам ето тази таблица и на втората имам тази, която е с поръчки. Това, което може да направите е да изберете какви данни бихте искали да вкарате. Аз ще избера Customer 2 и Order. Както може да видите, отдолу имам вече опция да заредя тези данни или да трансформирам тези данни. Но защо трансформираме данните от тук, а не директно да влезем в нашия Excelски файл и да го направим там? Да, но има места, от които това би станало доста по-трудно, като SQL Server. Но и ако направим корекцията тук, това, което ще се случи, че данните, които ще бъдат вкарани и бъдат коригирани, по никакъв начин няма да повлияят на нашия оригинален файл. Той ще бъде цяло непроменен. След като сме избрали нашите страници в нашия Excelски файл, можем да натиснем Load. Както може да видите, данните се зареждат. Също така, ако в първоначалната стъпка не сме си избрали източник, от който бихме искали да извлечем данни, а си изберем празен репорт, който искаме да създадем, след това можем да отидем на Get Data и тук да си изберем източника, от който бихме искали да извлечем данни. Както може да видите от дясната страна в секция Data, успешно са импортирани таблиците от моя Excelски файл. Както може да видите, тук имам цялата информация за моите клиенти и цялата информация за моите поръчки. Под всяка таблица може да видите и всички колони, които се съдържат в моя файл. Също така, ако отидем в лявата част на нашето меню, можем да видим, че имаме и Table View. Ако го отворим, можем да видим, че то ни показва как изглежда нашата таблица. И тук може да видим информация за всички наши клиенти. Също така, ако искаме, можем да си изберем и другата таблица, която е Orders. Ако искаме да променим нещо, както например в Country, може да видите в страна, че на 3 от моите редове пише България и на 2 от тях пише BG. И това трябва да се оправи. Също така, ако отидем на Orders, може да видим, че имаме колона, която е Rush Shipment и аз не се нуждая от нея. За да коригираме тези неща, това, което трябва да оправим е, трябва да се върнем отново на Report View и макар, че аз вече заредих нашите данни, ние все още можем да трансформираме нашите данни. Това, което трябва да направите е да отидете на Transform Data и да изберете Transform Data. Както може да видите, ни се отвори нов прозорец, в който ни се зареди Power Query Editor, който ни позволява да редактираме нашите таблици. Това, което ще направя, че ще отида в края на първата таблица, ще избера колоната Country и ще отида на Replace Value. Ще напиша какво бих искал да заменя, в случая BG с Bulgaria. След като съм готов, мога да натисна OK. Както може да видите, BG беше заменено с Bulgaria в нашата колона. Също така, както може да видите от дясната страна, имам прозорец, който ми показва всички промени, които са направени. Хубавото нещо е, че ако добавите допълнителни данни в бъдеще, същите стъпки ще бъдат приложени в новите данни. Нека да отидем от лявата страна в секция Queries и да изберем нашата втора таблица Orders. Нека да отидем на колона Rush Shipment, да я изберем и да отидем отгоре на Remove Columns. Както може да видите от дясната страна имаме и категории за трансформиране. И това са едни от най-популярните
правилните категории за трансформиране. Също така това, което може да направите е да отидете в секция трансформи, както може да видите тук, може да видите много по-голям набор от функции за трансформиране, които може да използвате за модифициране и изчистване на вашите данни. След като сте готови с вашите промени, това, което трябва да направите е да отидете в Home и да изберете Close and Apply, което ще запази вашите промени. Нека да отидем отново от лявата страна и този път да изберем Model View. Както може да видите, аз имам две таблици и Power BI автоматично е детекнал връзката между тях. Ако отидете на тази връзка и поставите вашия курсор на мишката, ще видите каква е връзката между вашите две таблици. В случая е Customer ID. Ако поради някаква причина Power BI не детектва връзката между вашите таблици, това, което може да направите е да отидете в вашата таблица, да хванете елемент и да го drag and дропнете в другата таблица. И както може да видите, ще ви се отвори прозорец, в който ще ви покаже връзката между двете таблици, след което мога да кликнете Save. Аз ще кликна Cancel, тъй като вече Power BI е открил връзката между моите две таблици. Нека обаче се върнем към началната страница и да създадем нашия репорт. Репорта е сбор от различни визуализации. Ако погледнем в дясната част на нашия прозорец, можем да видим секцията за Visualization и да видим всички визуализации, които ни предлага Power BI. Бих искал да покажа закупените бисквитки в даден период от време. Как може да стане това? Първото нещо, което трябва да направите е да си изберете таблица, която бихте искали да използвате. Аз ще избера Line Chart, как да я вмъкна в моето табло. Това, което трябва да направя е да кликна върху нея и както може да видите, тя се появи. След като сме сложили нашия Line Chart, това, което трябва да направим е да отидем в нашите данни и да си изберем къде бихме искали тези данни да бъдат показани. Това, което ще направя е, че ще си взема Cookie Sheet и ще го drag and дропна в Axis Y. Също така бих искал да видя и на коя дата е станало закупуването на бисквитките. Затова, което ще направя е, че ще отида в Order View и ще го drag and дропна в X-Axis. Както може да видите, след добавянето на X-Axis, нашия Line Chart вече започна да придобива вид. Също така, това, което може да направите е да отидете в някои от неговите корнери и да започнете да го теглите, за да го направите по-голямо и по-удобно за вас. Също така, това, което може да направите е да го drag and дропнете и да го преместите някъде на екрана, където на вас ви е удобно. Както може да видите, в момента мога да видя какви поръчки са направени ден по ден, но е доста по-трудно се визуализира. Това, което можем да направим е да отидем на нашия Up Arrow или нашата стрелка нагоре и да натиснем Drill Up. След като натиснем, това, което ще се случи е, че ще ни изкара същата графика, но не на дневна база, а на месечна база. Това, което можем да направим е да си добавим втори аксис, може да си добавим легенда, ако искаме. Ако отидем отгоре и отидем на Format Your Visual, това, което можем да направим е да кликнем върху него и да модифицираме как бихме искали да изглежда нашия Line Chart. Нека да отидем на General, да отидем на Title и да сменим нашето заглавие на нашия Line Chart. В момента промених заглавието на месечни продажби на бисквитки. След това, което можем да направим е да променим заглавието в друг цвят, който харесва. Можем да отидем над нашия Line Chart и да видим, че заглавието е променено и е с цвета, който сме му добавили. За да излезете от това меню, това, което трябва да направите е да отидете на вашето платно и да натиснете върху него. Както може да видите, това ни върна в нашия таб с визуализация. Също така, това, което може би бихме искали да видим е каква е нашата печалба. Можем да си изберем друга визуализация от нашето меню или можем директно да кликнем върху Revenue. Както може да видим, след като кликнахме върху него, то ни изкара друга графика и това автоматично вмъква Bar Chart, което прави най-добро предположение за това какво би работило най-добре. Но ние все още можем да го модифицираме, ако искаме. Можем да отидем в нашата секция за Visualization и да си изберем, например, карт. Както може да видите, нашето годишно ревеню или нашата годишна печалба е 6 милиона. Другото нещо, което бих искал да видя е графика с всичките клиенти. Затова ще отида в секция Data и ще си избера Customer Name. В момента, ако кликна върху някой от клиентите, както може да видите,
видите, автоматично филтрира поръчки направени само от този клиент. Казва само за него какви поръчки е направил из тези месеца. Също така това, което можем да направим е, че можем да натиснем контрол и да си изберем и друг клиент. По този начин ги групираме и можем да видим каква печалба са ни направили тези клиенти. Както може да видите, тези клиента са направили 3 милиона и са направили тези поръчки през тези месеци. За да изключите този филтър, трябва да сте в прозореца, където се намират вашите къстъмъри и да кликнете върху празното пространство. След като кликнете, филтъра ще бъде изчистен и ще ви покаже отново цялостното ревеню или цялостната печалба без вашия филтър. Да речем, че нашия репорт е готов за момента, но бихме искали в бъдеще да добавим и други репорти. Това, което можем да направим е да редактираме името на нашата страница и да си добавим друга от плюса, който е за нова страница. Нека да кажем, че бихте искали да споделите тази таблица с вашите колеги. Отгоре в секция Home може да видите, че има опция за Publish. След като я натиснете, имате опция да запазите вашите промени. След като натиснете Save, може да напишете име на вашия файл. Аз съм избрал като име Annual Revenue или годишна печалба. Отдолу ви показва къде ще бъде запазен вашия файл. След като натиснете Save, вашия файл беше запазен в тази директория. Също така ви излиза поп-up или друг прозорец, в който може да напишете имейлите на вашите колеги, на които бихте искали да изпратите този репорт. След като въведете техните имейли, може да натиснете Continue или продължи напред и репорта ще бъде изпратен до вашите колеги, така че и те да могат да го видят и да ви върнат обратна връзка. Харесайте видеото, абонирайте се за канала с камбанка, за да получавате известия всеки път, когато кача ново видео, и напишете отдолу в коментарите за какво вие бихте използвали Power BI.